Здравей, YouTube! Аз съм Дайкрус БГ. И както знаете, нали, казах, че ако някой ме гледа клиповете, ще продължавам да качвам на единия клип. И 5 човека някъде май ми го гледаха. Малко е, но все пак някой го гледа. И заради това, сега играя тук в един сървър. После ще покажа един много интересен. Той е с снайпера. Нямам патрони. Така, да. Ще се взема една бомба. Този към няма... Аз свършихам патроните си. Така, както казах, след нова година, пак повтарям, ще има клипове на други игри. Сега ще се опитам да си изтегля Happy News. И ще се опитам, нали, да играя. Пишете в коментарите, който ме гледа, дали да изтегля. Какво? Бъгнаха. Какво става тук? Майко! Баси бъга! Той е всяко ма... Дареш му или така? Аре, някой нещо... Какво става, бе? Ще не видя. Какво ми стана? Какво става, бе? Какво? Значи ще да гледам само... То... Не знам какво стана. Бъгна се. Той е мъртъв. Да взема една граната. Так му искам да го намеря. И сега той ще влезе в него. Аз взех бомба. Сега ще го покажа сървъра. Чакай малко. Така, влизаме на другия сървър. Интересен е. Аз съм човек. Така, тук се строи с E. Съм мъртъв. Колко време? Имам една минута и половина. Ще таковам при тоя. Ама пауър. Така. Той ще стои, аз ще сложа. Къде нямаш покър? Тук нямаш. Той взел ли? Аре, да, стои с се. Нали... С Е се строи. И защо прави... Сега тази база се казва AR. Не! Той прави много яка база. Да, това е много яка база. Която не знам как се прави. Но не да прецакай да видя. Тук сега. Това е с кредит, когато убиете едно зомби. Ето ги зомбитата е там. Имате 2 минути да стоите. Едното се е бъгнало горе. Има, нали, админици са с ето тези зомбита и там. Не мога хубаво да ви покажа, но... И той за какво започва? Това е AR!
Защо започваш, бе? Боже, боже, боже. Колко тъпи. Коза... Да, бе, сега ще ме слайна. Гледай го. Да, бе, запушвай, бе. Да, бе, виж как хубаво. Да, аз, нали. Против. Така. Да, тя хубава базата. Ето това е админ. Или вип. Оцеля го. Тук, нали, купувате си оръжия. Първоначално почвате с... почвате с... там колко кредит беше? С 7 кредит. Ох, той как ми изкара къл. Ето го ви. Не! Дръпна ма. И как? Аз поне знам май някакъв проблем. Това е сървъра, строи се, ще ги изиграя още една игра, като зомби, да видите. Просто са чакат тук 2 минути. Чинци! Та сега, ако мина през това, ще ми вземе минус 1. Да, реаги, какво става? Айде. Видяхте се, какво чинци само. Ето тук. Power. Админите, сега ще туда. Минем убили. Значи, сега ще ви покажа. Синьото ви забавя. Чакайте сега. Вижте колко бавно се ходи просто. Води. Този админ ще ме уби с ножка. С ножка ще ме уби. Аз го убих. Убих админа. Какво? И не ми дали кредит. Да, стига. Сега имам 427 кредит. И го слайнаха това. Само аз трябва. Ето сега ще ви покажа една база. Синьото ви забавя. Синьото ви забавя. Зеленото ви връща кръвта. Но зелено. Това е там, где се вижда. Зеленото ви връща кръвта. Ма не веднага, нали, зарежда си бавно. И жълтото, но то не знам за какво е. И мене ще ме гръбнат като най-голямото про. Как се качваш? Това е крайна. Още има. Така, това е края. Сега ще сложа едно синьо тук. И тук става. Сега ще сложим още едно синьо. Ето тук ще сложим синьо. И ще направя ето така. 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 Малко надолу. Да сложа една копче тук. Една копче тук. И не трябва да слагам античерендо. Да. Дано да стане хубаво.
можах да си извада граната. Ами това беше този сървър. Сега ще покажа като зомби какво е. Нали, сега, ето това, първото е... Така че има едно. Първото е някакво зомби, аз не знам какво, с повече кръв. Второто е дебел зомби. Нали, и то с най-много кръв. Но то няма нищо, само повече кръв. Третото зомби е Speed. Ето виждате фаст зомби. Той има Speed. Четвъртото е Jump. Ето. Петото е летящо. И ето, седмото е VIP, но аз като не съм VIP, не мога за него. Шестото е Regenerate. Ето. То му се връща кръвта. Но, ако сте си го подобрили, на всяко зомби му се връща кръвта. Аз съм си го подобрил. И на всичките зомбита му се връща кръвта. По едно бавно, ама пак се връща. Така. И мисля само тази игра и това да е клипа. Защото не знам дали ще ме стигне в паметта, защото имам едно нещо, което се... Онзи клип нещо, който още нещо коментирали си, не знам какво му стана още. Ама вие вече сте го гледали, но не знам какво му стана. Да, ето, отгоре пише колко секунди остават. И след като минат тези 2 минути, имате още 10 секунди да се пъснете в базата си, които тези 10 секунди не можете да строите. И той я прави айра. Това е айра. Айра е когато нали чакай. Той е айра. Когато нали зомбитата не могат да влязат при вас, ето това беше. И мисля това да е епизода. Сега ще направя ето какво е айра. Или тази къща са запушите. Зомбитата да не могат да отиват при вас. Това никога не го правете. Когато има админи. Ще ви дам сървъра. В описанието ще го има. И това ще е. Сега. Сега ще бъгна админа. Сега той ще маслайне. Ще го бъгвам. И това ще е край на епизода. Май. Не масляй, бе. Не. Нещо този епизод не ми върви, много падам. Не мога хубави бази, се масляйват. Слайвате, ако някой ви напише да вас лайнат, ето така. Сега ще ма слайнат сигурно. И ето. Сега съм айра. О, какво стана, бе? Какво стана? Какво стана тук? Той ма дърпа ли, бе? Той? Невидимо зомби ли има? Сега дед го бъгвам, това става. Какво? О, взимаме нова демидж. Аз запъснах една къщичка. Убият, това ще е край на епизода. Това не мога да го убия, колкото да го стрелям. Айде, готово. Това ще е край на клипа. Да новия харесал. Сервера, IP-то на сервера ще го има в описанието. Това е от мен.
І до следующого епізоду. Чао!